Всички искат готовия продукт. Никой не иска да го изгради. Добре дошли в модерните връзки. Ерата на мързеливите изисквания. Живеем във време, в което наранени мъже искат жени. Излекувани от мъже като тях. Жени без посока търсят милионери с имения и 6 плочки. Всички искат да прескочат строежа и да се нанесат в готовия палат. Няма план, няма спестявания, няма идея коя е. Още лекува раните от трима, които сама си е избрала. Но иска милионер. Висок, верен, грижовен, да е алфа, ама да не е много груб. Емоционално зрял, финансово стабилен, превод. Искам бъдещето ми да бъде подарено, а аз ще дам само присъствие. Той иска нежна, вярна, чиста жена, но носи хаос, мързел и липса на дисциплина. Иска кралица, докато живее като пионка. Иска уважение, без да носи отговорност. Иска царство, без да стане цар. Социалните мрежи убиха търпението, приятели. Всички искат Инстаграм любов. Светлинки, усмивки, екзотика. Но истинската любов се прави в калта. В жертвите, в скучните дни. И когато искате готовото, получавате фалш с кратък срок на годност. Характерът вече е извън менюто, приятели. Важни са извивките, заплатата и кредитният рейтинг. Попитай, а ти какво ще ми дадеш? И гледай как пада мълчание. Поколението, което взима, наричайки мързала си потенциал. Това не е любов, приятели. Това е паразитизъм с подаръчна опаковка. Жените гледат брака като инвестиция, мъжете като застраховка. Всички правят финансов анализ, никой душевен. Любовта стана бизнес план, приятели, в който всеки иска по-добрата сделка. Истината е проста. Няма да намериш мир, ако търсиш съвършенство. Няма да изградиш дом, ако търсиш лукс, а не партньор. Най-силните домове се строят, не се купуват. Погледни в огледалото и си кажи честно. Свърших ли моята вътрешна работа? Защото ако не си израснал и не си се излекувал, ти не търсиш партньор, търсиш жертва. И накрая, приятели, любовта не е готова конструкция. Тя е строеж с 2 сърца, 1 покрив и много кал под ногтите. Ако ви е харесало съдържанието, абонирайте се. Благодаря ви.